Здравейте, аз съм Кремена Кирилова и продължаваме нашата поредица с мизичетата на хорото. Днес ще ви представя шерто от Пиринска фолклорна област в размер 7-8 с първи дълъг дял. Хорото започва по посока на дясно, като имаме три последователни стъпки 10, ляв, 10. Раз, два, три. Повтаряме също, само че започваме с левия крак. Раз, два, три. След което имаме три последователни стъпки 10, ляв, 10 назад. Раз, два, три. След което имаме стъпка с левия крак в ляво, като обръщаме тялото към центъра на хорото. Стъпка с десния крак пред левия и стъпка с левия крак зад десния. Фигурата започва от начало. Първите три такта от втората фигура са като първите три такта от първата фигура. Различен е само четвъртия такт, в който имаме въртене наляво с три стъпки ляв, десен, ляв. Раз, два, три. Сега ще ви покажа двете фигури на хорото. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тази фигура се повтаря още един път. Продължаваме с втората фигура. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тази фигура отново се повтаря два пъти. В синхрон с движението на краката имаме и движение на ръцете. На първите два такта ръцете са в шесто положение, на третия такт ги сваляме до тялото, на раз от четвъртия такт ги дигаме отново в шесто положение. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Във втората фигура движението на ръцете е същото. Сега ще ви покажа хорото от начало. Раз, два, три, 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 раз, два, три.